Така, друго какво мога да кажа? Самия генератор за висока частота, някъде на около 20 кГц, малко е преработен, защото го изгарях няколко пъти, докато го целих на коя намотка на техиото трябва да го свържа. И сега е с малко по-мощни транзистори, но върши работа. Тук на техиото съм направил една допълнителна намотка, още една, ето тази, с която мисля да захранвам отделно, да направя отделно захранване за генератора на 50 Hz, т.е. с трите транзистора, да не го захранвам от отделен източник и тогава всичко се захранва директно от техиото. Мрежата, генератора, техиото. Така. Друго интересно, в момента всичко работи. Ето с този уред в момента е вързан на крайния транзистор на 50 Hz. Консумацията е 0. Транзистора работи. Малко заиграл, съвсем малко, затова има такъв малък радиатор. Почти не се усеща. Така, без 50 Hz ефект няма. Ето сега ще изключим източника на 50 Hz и всичко отива по дяволите. Това е. Консумацията вече е 190 мА. Така, сега го включваме. И всичко си идва както преди. Консумацията е 130 мА. Така. Мисля, че споменах, че другия край на намотката, на която подавам високо напрежение, виси във въздухът, е свободен. При определени условия, ако се изкри на индуктора, който в момента също не е подвързан никъде, се получават интересни ефекти. Сега ще откачим тази лампа 40 ватовата. Така. И ще поискриме малко на индуктора. Видим какво ще се получи. Мисля, че се чува добре, че искрата е на 50 Hz. Така, при това искрене лампата ще изгори. Да видим консумацията без искренето 160 мА. Искриме, пада и на 12, но нека си трябва да го оцелим. Даже на 110. 120. Да го приемем. Това е за сега. Ще трябва борба и безсънни нощи, за да се получи това, което искаме да получим. Нека да си закачим лампичката, че тук напрежението се дига много яко и ще изгорим транзистора. Този транзистор тук е ERFP 250N. Може и 450N, за по-високо напрежение. Генератора е изпълнен с някакви крайния BD139. Тук имам два ценера и резистора за ограничаване на напрежението, което го захранвам директно от техиото, но много се дига и изгаря и затова ще трябва да го направя отделно захранване, така да не го захранвам от отделен източник. Това е в общи линии. Разрядникът е затворен, не работи. При искра ефекта намалява. Интересното е, че и двете лампи намалят интензитета на светене. Ето пак ще го продемонстрираме. Така. Отваряме разрядника. Получаваме искра и вижте какво се получава. Затваряме го и всичко си идва както преди. Ето още веднъж изходния трансформатор. Тук вътре имаме една тръба, която е вързана към земя. Ако се вижда, това сивия кабел ми е земята. Тук има и разни кондензатори. Така, рязана медна тръба. Което вкарам вътре в феритите, за да се получи полето. Високочастотното поле, високоволтово електрическо поле. Или там вече не знам как се нарича.
Тук има повече са намотките, за да мога да пробвам най-различни варианти, да не си играя да навивам всеки ден трансформатори. И това е. Трансформацията на транзистора е нищо не показва, 0. Пробвал съм и с цифров. Поред ето с това кабелче тук е това от плюса на кондензаторите, минава през уреда и отива на транзистора. И консумацията е 0. При това свързване. При друго свързване черпи около 500 мА, но мен не ме устроя. Това е начинът. Това е за сега.